Синечки, добро в този канал на новия, който е напък в гелия ден, скъдечки. Прямо основания на, т.е. основания на канали, втора епизода и днешните участници се Лаки, кой, односно го знаят цвета Лаки, кой има 2844 субскрайбери и Only Петър, кой има 2579. Така да, днеска ние в 20 ги оценуваме, значи какво е от всяко оценуване, кажуваме, значи пред почетък от дека. Не е за никой хейт, дека оцените се тия, значи кой ще ки си добие, нема тук бунене, нема нищо, значи тия се оцените. Значи не е то дека некои повече почта ми нещо, правилата са едноставни. Така да, може да започнем, значи оценуваме. Какво е предходните епизоди? Редовност, edit, thumbnails, квалитет, креативност и то е тоа. Може да започнем. Значи първо одим кай Лаки. Редовност. Редовност пред 4 дена, пред на недел, пред 2 недели, пред 2 недели, пред 2 недели, пред 3, пред 4, пред 1 месец, пред 1 месец. Значи, воглавно не е баш редовен. И тоа не ми се допреки край него. Така да, за редовност добива 6-ка. Одиме едит. Едитиране му се фул яко видата, значи сечени, правени за тоа, т.е. не осъри, не сега имаме първо Монди Петър. Да видиме редовност, да, редовност. Преден де, пред две недели, пред две недели, не е редовни, ове. Така да, чакай по-малко и от Лаки редове, не, пред, чакай малко. Пред две, пред две, пред три, пред две, пред две, пред три, пред две. Морам и столца да им дам, така да одим и на него една шестича. И одиме сега со едит. Значи на Лаки видеята се фул яко едитирани, кой го гледа знае. Е, може и да ви покажем некои дел. Ово и овде, Brutal X и Петя Димитър. Значи яка музика. Яки, т.е. музика. Яки ефекти, какво кажем. Пар да няма никъде. Добро. Но Only Петър исто така има доста добри едити, значи доста добро му са едитирани. Но ми стопа кай него особено диалектът, значи това как озборва, това е легенда. Окей, пощо Петър много яко да едитират, и двайцата знаят фул яко да едитират, али... едноставно ги гледам и двайцата и за едит едноставно можем да ги дадам и 100 оцена. Са едитете на Лаки ке добие една 9-ка може би, Only Петър 8-ка, ето. Одиме далее, шо е следно? Следно е Thumbnails, е тука да видим. Значи кай Лаки, как ще гледате, митап, бели линии, значи цървена позадина, супер. Потоа тука они пет се сечени, строук, гледаме строук на буквите, бели, значи исто така добър Thumbnail. Потоа одиме порка до Feature Vlogs, позадина Лилякова, Feature Vlogs изрежен, строук на него, порка до Feature Vlogs, добри букви. Потоа одиме реакция на Damian Z, на песната Тежък живот, изменяте боите, реакция, додадени плюс бели линии, он изрежен со строук. Исто така и на Бела Нок песната, значи тоа што му е за реакции. Додека Only Петър исто така прави напромен реакциите, он си я снима на цял екран камерата, а тук го гледа видеото. Додека Лаки на цял екран песната, а он е во некој угол на пикам. Така да, реално там неловите, как шо гледате, на 20-ти се много много добри. Само шо на Only Петър овие неколкото последни не баш му се, оно как да кажем, мислам дека трябва повеќе да се поработи по мене, така да, например ова е як, ова е добро, ова много ми се допри, ова може много повеќе да му направи, значи може строк да стави, може много разни работи, значи бели линии, така да Лаки за Thumbnail здобива, ей не, грешка, Лаки за Thumbnail здобива 8-ца е то и Only Петър добива една 7-ца е то, нека биде. Одиме далее. Значи ставихме там. Одиме сега со квалитет. Значи на Лаки знам дека сите видеа му се или до 80-60. Да, значи или 80-60. Така му се сите, еве ќе ви покажам още некои. Значи знам на кои опции рендерира.
1086. Еве и тука. Да, 1086. Така да, за квалитет добива една 10-ка. Додека Only Petar сега ќе видиме. 1086. Добро ствар, чим тоа значи сите му се 1080, така да. И он добива една 10-ка за ова. Добро да попробам. Значи и 20 са добра. Е сега, креативност. Значи ова е много битно да видим. Лаки, най-възамита. Влог, значи влог динкет. Порка до фичер влогс. Реакция, лайвстрим, пак реакция, пак лайвстрим, пак лайвстрим. Митап влог, Rules of Survival, пак реакция, Rings of Elysium, монетизация, не знам, талант, смешни моменти, дистрек, реакция, значи доста разновиден кон. Додека, т.е. доста интересен бил. Додека Only Petar, борба за генерации, Lord of Elves реакция, БНК нов сериал, Петър vs. Петър, пренкс на яки ютубери, колко се обратяхи в едно видео, значи Only Petar има по-добър контент топ, че е вълде, он е във водство, така да, креативност, лайки за креативност ке добие, ще добие една 7.5, додека Only Petar ке добие, ще добие, ето, бидеки гледам повеки, така да ке добие една 9, като нека биде. Така да, ги имаме сите оцени, одиме сега въсъто да го калкулатизираме, носно да го пресметаме и да видиме кой шок ке добие, односно кой ке в ова епизода, кой ке има по-голема оцена. Така да, одиме първо Лаки. Значи одиме сега со Лаки. 6 плюс 9, 6-9 плюс 8 плюс 10 плюс 7 запирка 5. Не, 7 запирка 7. 7 запирка 5 е еднакво. На 40 поделено со 5 е еднакво 8 запирка 1. Ето това е на Лаки оценката. 8 запирка 1. Одиме сега на Only Petar. 6 плюс 8 плюс 7 плюс 10 плюс 9 еднакво на 40. Ева продължуваме с 40 поделено с 5 еднакво на 8. Така да. Такив злобен дечки във видео, ако е така си са това, си са субскрайб. Дик си ме абонарен на това видео, лайк, шер и субскрайб. Поздрав до сите, чао!